На ринга излиза Атанас Божилов. Вече на 38 години, 73 кг тежи, 176 кг е неговото тегло. Световен шампион на Уако Про в К1 през 2019 година. Световен европейски шампион по-скоро на Уако Про от 18 и 16 година. Второ място от 2017 на световното първенство на Уако Про. И носител световната купа на Уако Про от 17 година. Атанас Божилов. Срещу него боец от Сърбия, от Франция. От Франция Джеймс Ламари. Джеймс Ламари на 33 години, 74 кг, 178 см. Вице-шампион на Франция от 21 година е той и вице-шампион на Франция на AFMC Pro от 19-та година. Шампион по Муай Тай на WKN от 2023-та. Джеймс Ламари. 18 нокаута има в своята кариера. Участие на Сенши, пък има Атанас Божилов, който иска да стане и световен шампион на Сенши. Има Муай Тай насоченост, както можем да разчетем и от визитката му, Джеймс Ламари. Round 1. Дворазови занимания всеки ден за Атанас Божилов. Усърдна подготовка, за да може да бъде на топ ниво и в този сблъсък. Така че му желаем успех. Разказа той, че е проучил добре своя съперник. Опитал се и успял да намери силните, но слабите му страни. Много хубав лоу кик отвътре за Атанас Божилов. Почти извади от равновесие Ламари. Добра атака в тялото от Божилов. Много добър ритник в тялото от левия крак на Атанас Божилов. В ляв прав. Опита да го атакува с
десен бодикик. Люмари обаче с левия си прав. Атанас Божилов отново го намери брутално. Няколко удара в тялото, дясно круше, ляв апъркът. Още едно добро изпълнение с лявата ръка на Божилов. Сега из дясната ръка го стигна. Ляв прав на нашия. Още един ляв прав. Кара главата на Люмари да отскочи назад. Чудесно попадение в тялото от Атанас Божилов. Пак в тялото с лявата ръка атакува. Един пушкик. Това е падане на Люмари, но загубата на равновесие в конкретния случай не води до нокдаун. Дясното крушение на Божилов беше добро. Макар и да не бе нокдаун, това показа добрият тайминг, в който нашия успява да оцели своя съперник. Още един път удар в тялото, ниско долу, но в рамките на позволеното. Ритник, който търсеше черния дроп. Тесен удар на Божилов. Страхотно изпълнение с спининг бек фиста след това. Спининг бек кик на Люмари. С десния крак французина добър ритник нанесе. Божилов сега отговаря с дясно круше. Победи. Вярвам, че организаторите биха намерили начин да подготвят някой стойностен съперник за Божилов и за световната титла на Сенши. Франциско Филио междувременно коментира за англоговорящата публика заедно с Грант Уотерман. Синът на Атанас Божилов също е в залата, за да гледа баща си на живо, така че това е допълнително вдъхновение за бургаския състезател да постигне нова престижна победа, към която, трябва да кажем, се е насочил, гледайки първия рунд от този двубой и гледайки как започва втория. Пада Люмари, но и това не е нокдаун. Много хубав спининг бек кик на Божилов. Прекрасна реакция след атаката на Люмари. Две точни попадения на Божилов. Сега с дясната ръка намери главата на Люмари. Хубава размяна се получи. До въжетата беше Люмари. Божилов скъси дистанцията с него. Вътрешен лоу кик на Атанас Божилов. Добре завърши комбинацията си с дясно круше. Сега един ляв ритник, който намери зоната на черния дроп. Или почти. на секунди до края на втория рунд. Отново разнообразна атака на Божилов. В няколко посоки се стовариха ударите в главата и в тялото на Джеймс Люмари. Един пушкик на Божилов. Няколко къси удара. Дясно круше с лявата ръка почти стигна до главата на Люмари. Тук главата му се оказа незащитена, но втория рунд приключва.
На два пъти до този момент ударите на Божилов докараха от падане Джеймс Лемари. Не бяха отсъдени нокдауни и не трябваше в интерес на истината. Не търси непременно нокаута Атанас Божилов, залага на техниката си, на добрата предвидимост на играта на противника и на това да успява с бързина и именно с тази предвидливост да нанася множество точни удари. Не е така наречения силов боец, по-скоро техничен Божилов, но ако се отвори възможност за нокаут, той би я използвал с удоволствие. Хубав пушкик на Наката. Тук блокира хайкика с ръкавица. Сега е близо до противника си и няколко бързи удара успя да нанесе. Контратака на Божилов след ритника с десния крак на Лемари. С лявата ръка попадение на Божилов, два бързи удара с дясната. Изтегли се назад и с лявата ръка много добре закова в главата Лемари. Пак му се разклати главата на французина. Пусна левия прав Божилов. С дясната ръка два къси удара. Още един хубав удар с лявата ръка. Спининг бекфист и пушкик на Атанас Божилов. До момента изобщо не се вижда с какво може да бъде изненадан той от опитния френски състезател. Може би като брой мачове френския боец превъзхожда нашия. Но като класа не може да се каже, че е така. Добре подходи с левия крак Божилов. Много качествена комбинация от два десни удара и един ляв след това. Много бързи ръце показва Атанас Божилов. Много пъргавина в играта му има. И отново виждате колко бърза атака на Божилов. Множество удари като за финал на матча. И финалният гонг прозвуча. I stand corrected for the Frenchman, Mr. James Lemarie from France. He is the 2023 WKN Muay Thai champion. He is the French vice champion of 2021. He is the 2016 kickboxing French champion and the 2016 WBC champion. Ladies and gentlemen, a big round of a hand of applause for Mr. James Lemarie. And while we wait for the scorecards from the judges, we'd like to invite Yusuke Fuji up as the presentator. Всеки момент ще бъде събрано всичко, което реферите са видяли от този двубой, за да разберем кой печели, но и без съдийските карти е ясно, че Атанас Божилов се справи категорично по-добре в този сблъсък. Единодушно решението. Да чуем.
30 на 27, може би и другите две оценки са такива. 30 на 27 и третия арбитър 30 на 27. 3-0 рунда в полза на Тана.